Здравейте! Сега ще снимам на GameDev Tycoon. Така... Това е много яка игра, защото в нея ти се развиваш и правиш игри. Така... Разбирате. Той са ми Game History-то. Това ми е Game 15. Печелил съм, да, нали, изкарал съм 544 хиляди, печалбата ми е 513 хиляди, тази ми е 458, тази е 2300, нататък са слаби печалби. Имах една печалба от, нали, 700 и колко хиляди, но нещо с профила ми стана и тая печалба се изтри. Така, нова игра, как да се казва, Кондо, не, Кондо, ще спорт, симулатор на PC и 2 graphics, новини. Така, геймплей, енджина, story and quest въобще не ми трябват. Повече ми трябва геймплей. Поне според мене, де. И левел дизайн, десинг. Това не знам кое, не съм го правил аз. Диалози не ми трябва. В момента даже не знам какво правя. Бях много развит, обаче не знам защо профила така се бъгна. World Design и Sound, да не е много силно. Дизайн, технологии. Така, да изчакаме бъговите да се махнат и да видим какво ще стане. О, големи оценки за тая игра, 23-20, странно. Така, ще видим какви са оценките сега, допълнителните оценки. Виждам 10, 9, добре, това е много добре, 7, това е лошо, 9, много добре. 8. Така, добре. И то много добре, даже впечелил съм 100 колко хиляди. Играта се продава с голяма сила. О, това ма се сипва, бе. Много пари взима. Рекордни продавания, о, милиони нещо, о. Много яко. Много хора си купуват тая игра, обаче забравих да се сменя името и ми пише company name. Още се продава, о, 130 и колко хиляди. Никога не съм го правил това. За 11 години, 7 месеца и 1 уикенд.
2. Тук отгоре ти го показва всичко, на колко години, колко фена. Game History. Да видим. О, спечелил съм 800 и колко хиляди. Ами е коствала само 123 хиляди. Това наистина е. И оценката на играта е 8,25. Конди много яка игра. Сега трябва да си на... Това беше гейм демо, комплекс, старт walking. Опа. Има едно момче в стаята. Той е братовчет ми. Много такъв. Сега мълча, ама иначе... Обади се. Кой от двамата? Диего или Патрик? Бързина ми трябва на мен един с бързината и че ще наема Диего. Така, да направим нова игра. Тя как ли да се казва? Хати. Кондо 2. Тихо е. Симулатор и на PC. Ще оставя същите настройките, да не се получи. По-леко е. Стига. Коме загили. Така. Това е последната игра, която ще направя за този епизод. Защото аз още снимам с Bandicam, ама не съм я купил и мога да снимам само по 10 минути. Така, да видим. Нова конзола. Така, тая. Не са слаби оценките. Колко ли ще изкарам от тая игра? Омага. Какво е това? Високи оценки пък. Такива слаби показатели. Скъпана игра. Майко. Тя сигурно щупи рекорда по загуба на пари. За сега съм изгубил с нея 111 000. Май нищо няма да спечеля. Така. И хора, да ви кажа, това беше за този епизод. Довиждане и до скоро. Също исках да ви кажа, че ще снимаме и на други игри, например като Assassin's Creed, не знам, Unity и така, Mortal Kombat, FIFA и така нататък. Довиждане и до скоро. Ако ви е харесвало, натиснете пръстче нагоре и се абонирайте за канала ми в YouTube. Или ви